колегички от мен, на първата TechCon конференция, дано да стане традиционна и да се срещаме всяка година. И едно благодаря на момчета от Hackerspace, които тук от Hackafé в Пловдив, които наистина вложиха много усилия това нещо да стане. Днес ще ви говоря за Linux и Physical Computing. Колко от вас знаят Physical Computing? Какво? Може да чудесно. Кой съм аз? Цветан Узунов, собственик на Olimex. Olimex общо взето прави развойни средства. Стартер китове, програматори, JDAZI, напоследък и разни Linux компютри. Занимаваме се с open source хардуер и общо взето обичаме да усъвършенстваме нещата, които виждаме и където можем. И съответно да споделяме как го правим това нещо, за да другите около нас също да знаят как става това нещо. Имаме дистрибутори в 50 страни, най-големите там в бранша са наши дистрибутори. Общо взето бизнеса върви добре и ни дава възможност да се занимаваме с неща, които не са толкова комерциални, както Open Source Hardware, но които имат някаква такава стойност за нас. Защото не е необходимо да си само най-добрия и около тебе никой да не знае нищо, какво правиш или... Хубаво е средата около тебе също да е на високо ниво, защото по този начин се създава една такава здравословна конкуренция. Няма никакъв проблем, че някой ще види нашите схеми, ще ги изкопира, ще направи нещо по-добро от тях. Ние утре ще се научим от това, което те са направили. И по този начин това позволява продуктите да станат по-добри. Какво е Physical Computing? Тук е една схема на един класически компютър. Какво имаме тук? Тук имаме някакъв CPU с някаква памет и съответно някакви входни устройства, като клавиатури, мишки, там скенери, някакви изходни устройства, като монитор, принтер и някакъв mass storage, където се записват програмите. Това е класическия компютър, който всеки от вас знае, който всеки от вас знае как е програмира, знае някакви езици за програмиране и прави нещо с тези компютри. При Physical Computer се създават интерактивни системи, които обаче взаимодействат с реалния свят. И там имаме някакви сензорчета за температура, за влага, за хиляди величини, които могат да се измерват и които нормалният компютър в неговата конфигурация няма достъп до тях. Съответно, компютъри има и изпълнителни механизми, които също могат да правят някаква реакция върху този физически свят. И стават интерактивни системи. Една такава, например, това е една RGB маса, която отдолу има RGB диодчета и сензорчета. И като поставите някаква чаша, почва да прави някакви анимации от нея. Всяко. Доколко това е практично или важното е, че е интересно. И че докато го правиш, ти научаваш нови неща. И сега днеска можеш да управляваш една такава маса, утре можеш да управляваш някаква голяма машина. Това е идеята, да се учиш с неща, които да провокират интереса на хората, да започнат да се занимават с това нещо. И след това вече да прилагат тяхните знания и в други по-сложни, по-отговорни, по-практични неща. Така, тук съм опитал да изборя какви сензори в момента, да кажем, ние имаме налични и имаме доста до тях. Това са сензори за движение. Акселерометрите мерят ускорението по 3 оси, да кажем. Хора слагат такива сензори по сгъвките на лактите и ръцете, крайниците на хората и след това започват да извличат и да анализират тези данни, включително футболисти, спортисти, танцори, дали правят движенията по същия начин. Просто, ако искате да мерите някакво движение, акселерометрите са много добър сензор за това. Жироскопите пък
измерват наклона. Тоест, дали нещо е наклонено в една, втора, трета посока. С GPS-а може да виждаш координатите на някакъв обект глобално в цялата Земя. Има пасивни инфраред сензори, които хващат движение. Това са всеки виждал такива лампи, които покрай, като миниш покрай тях, включат и изключват. Инфрачервени завеси, измерватели на разстояние, магнитометри, които измерват магнитни полета, температура, налягане, влажност. Има сензори за различни флуиди. Тук имаме един господин, който от време, от много време се занимава с един сензор за алкохол. И има страхотни приложения, включително и форуми, в които не можеш да пишеш, ако при това не дъхнеш на един такъв сензор и покажеш някакъв солиден промил. Просто всичко зависи от въображението на този, на който попаднат тези сензори, какво може да се твори след това с тях. Има сензори, които измерват пулс, ЕКГ, ЕЕГ, биофейдбек. Включително имах един клиент от Швеция, който направи игра с ЕЕГ-то, когато мозъка изпадне в медитация, започват да излъчва и алфа вълни, които могат да се хванат с филтриране. И тази медитация показва ти колко си спокоен и колко си се отпуснал. И включително имаше една игра, в която застава двама души и започва да се отпускат взаимно. И едно магнитно топче започва да върви към този, който, нали, повече се отпуснал и съответно печели. И въобще страхотни такива интерактивни системи могат да се правят на базата на такива сензори. Толкова за сензорите. Отделно имаме и така наречените актуатори, с които пък може да въздействаме. Може да включваме разни релета, може да включваме разни светлинки или светодиоди, тези пък ще бъдат единични или адресируеми мотори, с които да правим неща. Имаше едно момче, където се беше направил автоматично да му се вдигат шторите, като има слънце, да ги спуска и като изчезне слънцето, да му се вдигат. И въобще, това са нещата, които пък вие може да управлявате. Сега. Как всичко това става с Linux? Значи много от вас могат да програмират, предполагам, на някакъв език. Това дали ще е там Python, дали ще е PHP, JavaScript и всичко. Но вие го правите това нещо на нормалния, класическия десктоп компютър. С тази лекция аз искам да ви покажа как това нещо, което вие правите на десктоп компютър, може да го правите и на друг компютър, който управлява Linux, и вие да имате достъп до всички тези сензори и съответно и до актуаторите. И ще ви покажа колко е лесно. Значи първо, две устройства електронни, за да си говорят, те трябва да имат някакъв интерфейс помежду си. Тоест, те трябва по някакъв начин да си свържат. И тук съм изобрил няколко от популярните. GPIO, това значи входно-изходен порт или нещо. Това е една шина, която може да има единица или нула, което съответно в електрически нива значи там 3 волта или 5 волта и 0. След това имаме I2C, SPI, OR. Аз ще се спра на всеки един от тях по-отделно после. Въпреки че може да ви звучат много сложно, нали, и отвлече от това, защото просто не се занимавали с тях. Действително съм много лесен за ползване. И веднъж като се научите да ги ползвате, ще ви да, това наистина е супер лесно. Така. Първият, да кажем, интерфейс е I2C. За да си говорят две устройства по I2C, им трябват само две шини. На едната предава данните последователно, а на другата има тактува. И клока, който е тази линия SCL, при всяко тактуване казва, аз ще ти подавам по един бит от данни. Имаме мастър и слейвове. Значи в електрониката няма демокрация. Там, когато един иска да говори, казва аз говоря, никой друг няма да говори, всички други ще слушат. Той е мастерът. И следователно може да ги адресирате, да кажа, ето като номер едно, кажи ми какви данни имаш. И номер едно казва. След това казва на номер две, промени своите данни по един какъв си начин. Номер две слуша. Значи при двецето имаме един мастър и може да имаме то 128 такива допълнителни малки слейф устройства.
Какво правят тези слейф устройства? Обикновено това са ЦАПове, АЦП-та. Това са значи схеми, които могат да мерят аналогови величини или да връщат, или да изкарват аналогови величини. Съответно, може да бъдат някакви сензори за налягане, за акселерометрите също работят тези две цели. И да кажем, ти го казваш, я ми дай сега Х, Y, Z координатите си. Мастера казва на някакви слейф, при който има някакъв сензор към него. Съответно, той му казва. Значи, какво е удобството при I2C? Ползват се само две линии. Това е хубаво, защото метода струва пари. Всяка една жица, която се опъва, струва пари. Какво е недостатъка? Ви сравнително бавен интерфейс. Тук не може да някакви супер бързи величини да ги четете бързо, защото ги четете с 100 кГц. 100 кГц, това значи към 10 кБ в секунда. Това е максимума, който може да получите. Сега, ако искате някаква АЦП да го четете много бързо, повече от 10 000 семпла, няма как да го направите с I2C. Въпреки, че новите стандарти дават до 5 МГц, нали, че може да се клопва, много малко чипове ги поддържат тези скорости. Това е просто, ви давам най-обща информация, какво значат тези интерфейси, ако ги видите по-късно някъде, просто да не ви звучат непознато. Значи I2C-то това е способ, при който един мастер, микроконтролера или CPU-то или Linux компютъра, казва на разни други сензори, дай ми тая информация, която имаш вече, която си събрал, или вземи тази информация от мен. Практически пример. Сензор за налягане. Този сензор за налягане има адрес. Ето тук някъде. Някой от те от число от 0 до 128. И казваш, сензор за налягане, който е с адрес 0. Моля да се кажи ми какво е налягането в момента. Казва мастера и сензора слуша и отговаря. Другите, които нямат този адрес, си мълчат през това време. Всички са закачени в паралелна машина, да и могат да говорят всички на тази шина, но мастера каза, аз сега ще говоря на тебе с адреса му, кажи ми тази информация или вземи тази информация от мен. Това е най-общи приказки за какво служи I2C. SPI интерфейса е по-бърз. Значи тук имаме скорости до 100 МГц, може и повече. Но практически аз не съм виждал над 100 МГц да работи нещо стабилно. Защото там вече, в зависимост от дължината на шините, т.е. в зависимост от тези сензори, колко надалеч са сложени, пак е мастер слейф. От мастера до слейф разстоянието, повече от 20 см започват да се купат вече данни. По едни други причини, които да не навлизаме в подробност. Така, тук имаме 4 шини. Не стига, че работи 1000 пъти по-бързо, значи от 100 кГц на 100 МГц. Ами включително могат и мастера и слейва едновременно да си говорят. Тоест, при I2C-то мастера каза, аз сега ще ти кажа нещо и после му каза, ти сега ми кажи отговора. Докато тук този мастер говори и слейва, в същото време може да му връща паралелно данни. Защо? Защото имат 4 шини вече, по които да говорят. Първата Master Input Slave Output значи, че това е шината, по която мастера говори на слейфа. Т.е. мастера е изход, слейфа това е вход. Едновременно с нея обаче има и една друга шина, която е Master Output Slave Input. Т.е. обратното. С нея слейфа говори на мастера. И те могат едновременно да си говорят, защото използват две различни шини. Да, точно така. Клока е ясно за какво е. Той казва на всеки такт, ето е бит, върви, следващия. Защото все пак това са серийни канали за връзка. И другото е Chip Select. Това е нещо като адреса, който имаше в I2C. Само че тук специално пуска цяла линия за това нещо. И ако мастера трябва да говори на 3 устройства, трябва да има 3 Chip Select. И в зависимост от коя от тези машини той вдигне или свали, слейфа знае, че ще говори на него. Може да звучи много сложно, но
пак ви казвам, не е сложно. Веднъж, като го направите, ще видите, че просто е... Значи, къде се използва SPI? Ами SPI се използва при по-бързите устройства. Например, ако имате един аудиотак, където искате да пускате някаква супер музика на 24 бита, Dolby Stereo и така нататък, е, те използват сапове, които са на SPI. Или пък, ако имате някакъв сензор, който свали изображение. Изображението има много голяма информация, мегабайта от информация. Ако трябва да я преточите през IDVC, ще чакате минути, докато зареди една картинка. Докато при SPI тя ще стане 1000 пъти по-бързо. Какво е неудобството? Ми 4 линии срещу 2 на IDVC. Никога няма нещо перфектно. Сега ти плащаш за едно нещо, за да получиш бързина или скорост или прецизност и така. OARTA, това е асинхронен интерфейс, това е един от най-старите интерфейси. Тук само една линия ви трябва. Глока е изчезнал. Е, как е изчезнал? Ами мастера и слейва, които тук се наричат трансмитър и ресивър, те предварително знаят на каква скорост ще си говорят. Вие също сте го ползвали това, защото всички модеми, всички RS-232 интерфейси са точно ето с този интерфейс. И какво се случва, ако единия предавател, така си го насложили на 9600, които ви предават на 4800, получават се едни позивни символи там, които никой не може да разчете. Защо? Защото тук няма клоп, който да синхронизира и да казва, ето ти за този, ето ти. А те казват, ние ще си говорим с еди каква си скорост. И съответно тук, като нивото неактивното е, да кажем, високо. В момента, в който падне ниско, приемника почва да бори и казва, следели колко си време, аз тук ще прочита този бит, следели колко си време ще прочита този и така нататък. И съответно, ако приемника той не знае през колко време да гледа този бит, той ще прочете някакви глупости. Той може да търси първи бит или тук, или отзад. И затова, ако работите с RS-232 или там сериен порт или конзола или какво, и не нагласите параметрите да бъдат еднакви и на този, който говори, на този, който слуша, ще получавате нещо неразбираемо, защото това няма да е всъщност това, което трябва да получите. Къде се използват тези интерфейси? Ми използват се на много места. GSM, GPS и всичките обикновено излъчват през сериен интерфейс. Говорихме и за входно-изходните порти. Тук може да имаме единица или нула, която на езика на електрониката се превежда високо напрежение или ниско напрежение. 3 волти. Тоест, ние може да включваме или да изключваме някакви неща, променяйки състоянието на GPIO. Съответно, ако е изход, ако е вход, тогава пък може да четем, да кажем бутон или нещо, дали го има или го няма. Добре, как става сега връзката? Нали, виждаме, тук има разни интерфейси, с които може да се говорим с някакви супер интересни сензори. Може да штракаме супер интересни релета, да правим интерактивни неща, които зависят единствено от нашето въображение. Но как човек, който е работил с JavaScript, да кажем, или с Python, или с нещо, как ще ги управлява тези ресурси в един компютър? Надолу всичко, което ще ви напиша, всъщност, това е една от нашите бладки лайн, която е с Linux на нея. Инсталират Debian с kernel там 3.4.90, която има процесор, Ethernet, USB хостове, но ето тук тези съединители де-факто съдържат всички тези интерфейси, които изборих по-рано. И към тях може да се завързват всички тези сензори и изпълнителни механизми, които също обясних по-рано. И сега ще ви покажа как де-факто с програмирането вие правите връзката между тях. В Linux всички хардуерни ресурси, просто их мислено супер универсално, в Linux всяка една връзка с хардуера е един файл. Тоест имате една файлова система в Linux и имате файл, в който ако четете, виждате, например, какъв е процесорът.
друг файл, в който ако запишете някакво число, процесора започва да работи на тази частота, която ви сте записали. Друг файл, който показва дали един GPIO порт ви е вход или изход. Друг файл, в който ако запишете единица, той става 3 волта, ако запишете 0, той пада. Тоест, ако вие знаете с вашия програмен език как да четете и да пишете в файл, вие може да управлявате абсолютно всичко. И това е връзката. В Linux е направено супер лесно, във всички други операционни системи има някакви сложни работи, API-та, по които тук всичко е абсолютно универсално. Четеш в файл, пишеш в файл, стига да знаеш кой е този файл, може да направиш всичко. Ето сега, например, имам в файловата си система PROC CPU Info. И ако го разпечатам този файл, виждам какъв ми е процесора, какви работи поддържа, най-различни инструкции, каква е имплементация на самото ядро, коя архитектура е, какъв вариант е, дори серия номер може да имам вътре на устройство. Ако реша да го задам. Така. Как променям частотата на процесора ми? Ето, записвам числото 1 008 000 в този файл и процесора тръгва на тази частота. Записвам 408 000 и то тръгва на другата частота. Елементарно. Как се контролират тези входно-изходни портове, които ви казвам? Еми отново имаме един тук специален файл, който се нарича Sysclass GPIO, всъщност той е директория. И вътре имаме файлове за всеки едно входно-изходно пинче, което е на конектора, на съединителя там. Като имаме Direction, която може да бъде IN или OUT. Ако искаме да го направим изход, записваме OUT в този файл Direction. И той става изход. Ако искаме да е вход, записваме IN и то става вход. След това записваме единица в този файл value и той става... След това може и да го прочетем и да видим, че той е станал вече единица. По този начин ние може да включваме и изключваме разни устройства, които са закачени на тези съединители. Как се контролира SPI? Еми, отново имаме един файл, който се нарича dev-spi-dev-2.0. Тук имаме разни режими, в които може да работи. Казваме колко дълга ще е думата, на каква частота ще се превеждат. Отваряме файла, сетваме една таблица с тези специални режими и след това запис в файл, четене от файла. И вие по този начин можете да четете сензорите или да записвате информация в тях, които са закачени към този SPI. По същия начин става и 2C-та. Тук имаме също един специален файл, dev-2c-2, адреса 0x52, който е на слейва на това устройство, което ще говорим. Отваряме файла, проверяваме дали има нещо закачено на шината, защото тя може да няма с никакъв сензор. И след това може да пишем или да четем от устройство, което е закачено на I2C шина. OR-та как се работи? Ми е dev TTI S1, TTI S0. Всеки, който се е занимавал с Linux, тези неща очевидно се е сблъскал вече, защото да кажем едното му е конзолата, на която пише. Така. Платката има още интересни неща, до които имате достъп. Тя има така наречения Power Management Unit. Power Management Unit, това е... Платката може да се захранва от три източника. Едното е външно захранване, другото е литиево-полимерна батерия, и третото е през един USB on-the-go конектор. Тоест, ние имаме три начина, по които тая платка може да получава захранването. Понякога е много полезно да знаете, да кажем, че външното напрежение е паднало. Или, че вие вече работите на батерия.
и тази батерия вече е на 50% или на 20%. Т.е. ви трябва да, ако сте някакъв сървър, вече трябва да почнете да вземете някакви мерки да се гасите, защото може да ви падне напрежението и да си изгубите информацията, която имате. Как става това? Имаме отново една директория, която се нарича SysClass Power Supply. И като я разлистим, виждаме три поддиректории. AC, Battery, USB. AC е външното захранване. Battery е захранване, което е от батерията, а USB е захранване през USB. Той виждате как за всеки един от начините на захранване на платката има отново файлова система. Сега, ако разлистим тук директорията, която е на Power Supply Battery, виждате тук 1 милион параметри. Всеки един от тези файлове оказва влияние върху нещо си. Като, например, имаме Voltage Now. Това показва колко захранването на батерията. Батерията в момента е 4,13 В. Статусът показва, че тя в момента се зарежда. Колко ток се черпи от нея? 0,247 ампера. И температурата на батерията е 30 градуса. Значи вие имате достъп до всеки един от параметрите на захранването и вашата програма може във всеки един момент да знае тя захранва ли се отвънка на батерийно захранване, колко още има заряд в тази батерия, каква е температурата ѝ. По същия начин това става и когато сте с външно захранване. Абсолютно същите параметри. По същия начин става и с USB on the go конектора. В общо взето може да светне вече. Това е, което иска да ви покажа, че при Linux Embedded системите имате всеки един от хардуерните ресурси като файлова система и вие стига да сте програмирали и да знаете как се чете и пише в един файл, вие може да управляете абсолютно всичко в тази платка. Това е. Това е характерно за Linux. Като файловата система може да бъде различна при различните имплементации. Значи Linux се състои от едно ядро и драйвер около него. Драйверите правят връзката между ядрото с ето тези периферни неща. Как, в зависимост от това как са написани драйверите, ще бъдат различни пътищата и имената на файловите системи или като запишете в този файл какво става, де факто той драйвер отзад го прави. Значи той взима, слуша там какво става в файла и като му дойде някаква стойност в този файл, драйвер плаща тази стойност и има грижата вече да управлява отзад тези всичките хардуерни истории. Това, което аз това направих уточнението, че това, което говоря като пътище, това е специално за нашата имплементация, защото това е което знам. Ако отворите един лаптоп, да кажем, вие ще видите, че там имате абсолютно същите неща, които работят под Linux. Значи вие можете да си направите пак CAD, PROC, CBIO, INFO, MEMINFO, DevSys и виждате, че в всичките хардуерни ресурси на лаптопа ви отново ще бъдат достъпни под формата на файлова система. И вие като пишете или четете по тези файлове, де факто вие ще управлявате хардуера на лаптопа си. Тоест, това е универсален, стандартен начин Linux да взаимодейства кърнела с останалата част на хардуера. Да. А как се оказва, че файлът е записан или зачетен? Когато го отваряте, ето. Навсякъде, където виждате тук примерите. Ето е тук. File Open Device и го отварям за RT. Това трябва да прочете и да пише в него. За да мога да го отворя на това вече е имплементация на драйверите. Разбирате, те могат да ви казват, това може само да пишете, това може само да четете. И да се опитате да пишете, той ще е и тон, да кажем, ако така, че пише заради някаква грешка. Може да използвам тази платка за Parallel Computing? Зависи какъв език ползвате и език, който поддържа паралел компютинг, окей. Значи мога се да разпочва това с такива паралел? Значи, абсолютно, има хора, които си правят кластери с тези платки през Ethernet и
вече въпрос е какво ще сложите, за да прави това паралел компютинг. Да. Зависи от скоростта. Ако говорите много бавно, клока ви е много малък, ние сме правили по 30 метра с температурни сензори, които сме връзвали. Нали, по ИДВЦ. Просто там трябва да си вдигнете малко повече токовете, за да няма да ви се влияят от шумове. Трябва да приемете реакционни мерки да махнете шумове. Но реално повечето от сензорите, които са на ИДВЦ, те са на близко разстояние, съм писал там до 2-3 метра максимум. Най-високо за гледат устройството е много щата. И се казва, че това е време, че за реакционна система. Как е организирано с доста файлове? Какъв е по-голямата реакция, с която може нашия софтуер да реагира? Да, да. Значи, наистина Linux е огромна система. Но вие може да се забранявате някакви процеси, може да улекотявате. Да кажем, нормално, ако всичко е с дефолтния стоков имидж, този Linux ще бутне за порядка на 35-45 секунди. Защото то почва да търси пола на разни DHCP-та, да му дават адреси, IP-та да взима и така нататък. Обаче ние пък, когато тестваме платите, сме се направили един имидж, който сме забранили всички излишни. Той бутва за една секунда. Значи ти включваш Linux и то хоп, защото ние не искаме да чакаме сега някакви устройства да ни говорят да ни дават IP адрес, не искаме да видим тази платка работи или не работи, де факто, когато правим нашия тест. Така че по същия начин, свърши време. После в кафето ще можеш да продължим. Да. Все пак от друг език за програмиране доста предизвикава някаква обвивка и пак някакво любимо API. Всеки език, по който... Ако предлагате ли вие, ако нямате някаква референция... Тук, в една Linux дистрибуция имате си задължително Python, Perl, PHP, JavaScript няма достъп до файловете, нали там? Достъп до файловете е evil. Но, как ти да е? Например, вие си пуснете един апак сървър, сложете си някакъв HTML и вътре сложете един PHP, който вика някакви външни или скриптове, или executable, които вече имат достъп до файловата система. Да, може и също. Така че нямате ограничения, вие имате всичко, което може да се сетите като програмен език, но имате в Linux, както на десктоп компютър.